А смятате, музиката не сме спрели, бе, човек. Здравейте! Добре дошли в света на Sleep House. Мястото, където не правим компромис за стила и комфорт. Днес ще обиколим нашия шоурум, ще ви покажем какво може да ви предложим. Дивани, хубави маси, още дивани, тапицирани легла с подглавници, ниски табли, дивани, които са наше производство и могат да бъдат в най-различни цветове и дамаски, тапицирани легла, които са с високи табли. Имаме неща и за трапезария, столове, разтегателни маси, MDF, синтерован камък, готови комплекти. Имаме столове, които също могат да бъдат в различни цветове и дамаски. А ако искате нещо нестандартно, тапицирано легло Империал. Тук дори може да се поиграем малко с дизайна по ваше желание. А относно комфорта в спалнята ви, ето тук имаме адски много матраци в най-различни твърдости и най-различни цени. Имаме още подаръци и още отстъпки за теб, така че не чакай и ни посети в нашия шоурум. Очакваме те!